Защо лявата страна е златната страна за сън по време на бременност? Ако сте бременна и се чудите защо сте по-уморена от зарядно на Nokia от 2003 година, добре дошли в отбора на сънливите коремчета. Едва ли ще разкрия голяма тайна, като ви кажа, че колкото повече напредва бременността ви, толкова повече голямото легло вкъщи се превръща в най-неудобната вещ у дома. Лягаш и не можеш да си намериш място. И все пак има една позиция, която буквално можем да наречем златна. И това е спането на лявата страна. Знам, че е възможно да не ви се вярва, особено когато цялото ви тяло е изтръпнало и ви боли. Но, като майка на трима и истинска фея, ще ви докажа твърдението си с факти. Спането на лявата страна подобрява кръвообращението към плацентата. Намалява оттока в краката. Облегчава натиска върху черния дроб и бъбреците. Помага за по-лесно храносмилане и по-добър сън. А сега, легнете наляво, гушнете възглавницата. Не мъжа, защото той може би ще похърква. И се отдайте на едни щастливи, спокойни сънища. А ако случайно се събудите по гръб, спокойно, няма нищо страшно, просто се преместете. Това не е тест. Това е сън. Аз днес съм Оля Затвори очички Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика. И ви желая приятни сънища.